Днешното видео е на тема ще бъде много кратко видеото, но то е на тема какво си поръчах от Oriflame. Да, значи не съм изпробвала много техните продукти, поради причината, че не знам тяхното качество, но съм убедена, че то е добро, но все пак реших да ги изпробвам тези неща и затова ще си поръчвам и други неща. Но да видя първо дали съм доволна от тези. Значи, първо, това е само за малко, да, така. Първо, само секунда. Първо, ето това изглежда по този начин. Oriflame пише отгоре. И пише... да, ето така изглежда. Такъв цвят е много специфичен. Ето така е. И като го отворите, виждате, че от едната страна е зелено, от другата е такъв цвят. Значи, зеленото е за прикриване добре на пъпките, т.е. излекуването от пъпки, за да се излекувам от пъпките, да, разбрахте ме. А другото е ето този цвят, който не знам дали има, но е само един цвят, така че да. Ето има разлика между двете. Но като се смесят, не се намира огромна разлика. И да, ето. Така. Изкарвах го. Сега само да го взема. И се радвам, че не се щупило нищо, няма. Не знам. Значи, ето така ще изместя всичко. Да виждате добре всичко, което снимам. Ще се вижда добре. Значи, това е... Те всъщност бяха така, обаче аз ги скъсах, не знам защо много исках. Но това е скраб, буквално скраб. Или ексфолиант на български, така казано. Значи това нещо се измива добре обилно лицето с него, с което се изплаква и слагаме тази маска за 5 минути. След като мина тези 5 минути, добре се измива обилно кожата с топла вода и след като ги изпробвам, мисля да си поръчам и още, все пак след като ги изпробвам ще ви кажа своето мнение за тях в следващото си видео. Това от мен. Довиждане!